спасиш моята любов. Отстряска мене бавно да тлееш цял живот. Когато си с друга, да спре сърцето ти и всяка нейна ласка нека ти горчи. Да бъдеш огън ти, който не гори, да нямаш рани ти, но да те боли. Жив да си и да си, да се оглеждаш ти в моите очи, да виждаш себе си и да те боли като мен, да те боли. Имаме ли настроение тази вечер? И когато съне, прегърни ме, малко мечтай ми, хайде лъжи ме. Каква съм аз сега в твоите очи, не казвай и замълчи. Защо така ме гледаш, все едно съм вече в ръцете ти? Защо ме караш да се чувствам, сякаш вече съм в леглото ти? Страхувам се от себе си, Боже, страхувам се. Готова съм да тръгна с теб сега, дори да зная, че всичко е до сутринта, до сутринта, до сутринта. Всички